Ами добре дошли в нашия клуб. Благодаря ви, че се отзовахте на поканата. Неофициално почвам с това, че стана едно объркване с разпращането на мейли, но се надявам, че в крайна сметка всички получихте информацията. Няма да се повтаря. Преди месец споделихме, че сме започнали своята подготовка за предстоящите местни избори през есента. Но преди да обявим намеренията и приоритетите си, смятаме, че е важно да маркираме много накратко какво свърши нашата група в рамките на изтичащия мандат. По тази причина и до мен са двамата учредители на местна коалиция Народен съюз като общински председатели, Иван Иванов на Земеделски народен съюз и Методи Пенчев на Съюза на свободните демократи. Знаете, те са общински съветници. За това първо ще дам думата на Методи Пенчев като ръководител на групата общински съветници от Народен съюз. Здравейте и от мен. През този мандат коалиция Народен съюз има 7 общински съветници, което безспорно ни отреди мястото на най-силно представеното местно формирование в Общинския съвет. 7 съветника от общо 51 са и малко, и много. Видяхме, че са малко, за да реализираме по-смелите си идеи, но са достатъчно, за да се противопоставим на всички решения, които според нас не бяха в полза на старозагорци. Още през първата година на мандата внесохме 2 предложения от предизборната си програма. Правилника за финансово подпомагане на новородено дете и предложение средства за общинската програма инвитро да бъдат увеличени с 50%. Това е факт вече трета поредна година. Гордеем се с тези 2 наши инициативи, защото вярваме, че всеки лев похарчен за дете е най-добрата инвестиция. Провокиране от задачата да насърчим използването на градския транспорт и да предложим по-изгодни цени за превоз на работещите редовни пътници, предложихме да бъде издавана годишна карта, важаща за всички линии на град Стара Загора на цената от 365 лева, или по-точно 1 лев на ден. Това на практика намали цената на половина за пътуване на деня, сравнено с действащи цени на месечна база. Внесохме и допълнителни предложения в плана за интегрирано развитие на Стара Загора. Като част от корекциите, които предложихме и направихме, са ключови за развитието на града и малките населени места през следващите 10 години, като например да бъде създаден общински фонд, който да финансира стартиращи бизнеси на млади старозагорци, както и партньорството община-бизнес за развитие на местната икономика. Да бъдат изградени стратегически пътни връзки и пътна инфраструктура, която да облекчи значително трафика в града. Да бъдат проектирани и изградени 2 фотоелектрически централи за нуждите на градския транспорт с цел да запазим стойността на билета за пътуване. Направихме и първите крачки в посока облекчаване на административните процедури за граждани и инвеститори. Но тук битката продължава, защото това, което сме предложили и прието от администрацията, да не остане само на хартия. Бяхме изключително активни и по темата на общ устройствен план на община Стара Загора. Според нас, първоначално внесения проект беше недомислен и с много пропуски. След намесата ни бяха отразени всички действащи подробни устройствени планове, така както е предвидено в закона. И това беше изключително важно, защото за тези документи стоят инвестиционните намерения на много граждани и фирми. Подкрепихме и всички предложения, които сметнахме, че са в интерес на старозагорци, но никога не направихме компромис с поетите през годините ангажименти към избирателите си. Благодарение на нашата група в този мандат, както и в минали мандати, такса битови отпадъци не променена от 2012 година. А това не е просто да гласуваме против, а борба за справедливо начисляване на таксата. Защото сме категорични, че сега това не е справедливо. Убедени сме, че организацията по процеса по сметосъбиране, извозване и най-вече почистване е неефективен, а резултатите, меко казано, неприемливи.
През годините не подкрепихме и нито едно предложение за продажба на общинска земеделска земя, защото според нас тя е безценна. Остро се противопоставихме и на решението на областния управител за концесията на кариерата Кереж-Търла, която засяга землища на селата Братя Кунчеви и Оряховица. И след като по официален ред изпратихме редица сигнали и документи, заповедта беше отменена. Така предотвратихме сигурно унищожаването на почти 1000 декара вековна земя, стотици животни и както и видодайни зони в Старозагорско. Успяхме да свършим и много други, на пръв поглед дребни, но всъщност много важни неща. Разбира се, има още много какво да се направи. Точно за това днес отново искаме доверието на нашите съграждани. В изборите през есента ще участваме също както до сега, като местна коалиция Народен съюз, защото така ни познават хората. Традиционно излизаме с пълна листа, с кандидати за общински съветници, представители на малкия, на семейния бизнес, на свободните професии. Хора, образовани, успели и неподвластни на партийните централи и икономически зависимости. Хора с обществена подкрепа и личен вод. Ще има наши кандидати и във всички населени места на територията в общината, където ще се проведе пряк избор. Но най-важното, за първи път ще издигнем кандидат за кмет на град Стара Загора. Ще попитате сигурно защо. Защото вече сме готови да бъдем не само коректив, а и алтернатива. Заставаме до човек, постигнал много за годините си, изкачил административните нива стъпка по стъпка. Първата работа, като служител на най-ниско ниво в администрация, след което общински съветник, заместник кмет и настоящ председател на Общински съвет град Стара Загора. В личен план. Успешен предприемач вече 12 години. Жена, майка, но най-важното, според мен, честен и добър човек. Очаквано, това е госпожа Мария Динева. Благодаря, Методи. Аз от вълнение пропуснах да представя другите двама души до мен. Това са Галин Жеков и Светло Колев. И двамата, освен част от екипа на Народен съюз, са и мои много близки приятели. Може би първо трябва да отговоря защо приех да се кандидатирам за кмет на Стара Загора. Защото искам младите, образовани и успешни хора да останат тук. Защото искам да създадем такива условия, заради които инвеститорите да изберат Стара Загора пред другите големи градове. Защото искам местната администрация да бъде работеща, отзивчива и ефективна. Приех заради всички хора, които искат да видят една по-различна Стара Загора и вярват, че аз мога да я променя. И не на последно място, приех, защото обичам града си. Знам какъв трябва да бъде моя град и как да го постигна. Всъщност, един град е като дом, според мен. А в един дом са ме учили, че е най-важен стопанина. Аз смятам, че съм добър стопанин. Вратата ми е винаги отворена. Успешно мога да управлявам финанси, да подреждам приоритети и да контролирам реализирането на всичките си проекти. И винаги го правя лично. Познавам много добре проблемите на обикновените хора, защото това са и моите проблеми, тези с които се сблъсквам всеки ден. Отлично познавам и администрацията и смятам, че това е едно от основните ми качества. Никога не оставям недовършена работата си и винаги си вдигам телефона.
Много рано се научих да казвам не и ви уверявам, че мога да нося отговорност. Това е. Питайте. Кажете ли нещо повече за личния си бизнес, който имате? Или ръководите някакъв бизнес, строителен или какъв? Не е строителен. Ние от години с Галин работим в екип. Евгений Жеков не беше делегирал освен задължения и правомощия. И затова смятам, че успяхме да продължим успешно. Точно ни научи да можем да вземаме решения. В момента сме съдружници в няколко фирми. Общо взето те се занимават, те са по-скоро фирми-инвеститори на наши собствени имоти с фирми под изпълнители строителни, защото ние не сме строителна фирма. Строим жилища, обществени сгради и управляваме имотите си, според мен, успешно. Програма за управление ще представим така, както казва закона, в рамките на предизборната кампания. Но мисля, че колегите нямат нищо против да кажа, така да маркирам няколко от основните неща, които са важни за нас. Основен проблем на Стара Загора, според нас, и това е извлечено от ежедневните ми срещи с старозагорци и проблемите, които те поставят, е най-общо казано градската среда. Чистотата, транспорта, инфраструктурата. По отношение на чистотата, за съжаление, през последните години Стара Загора не е такава, каквато трябва да бъде и каквато всички ние сме свикнали да бъде. Чиста, подредена и зелена. И според нас това не е само заради безкрайните ремонти, на които са подложени старозагорци от години. Ние, като Народен съюз, смятаме, че може да бъде създадена една различна организация по почистване, сметосъбиране, сметоизвозване и така нататък. Ще предложим да бъде структурирано общинско предприятие, което да се занимава с това, защото сме уверени, че едно такова общинско предприятие, структурирано по правилния начин, би могло да върши тази услуга, защото това е услуга, много по-добре от концесионера, който е в момента. И бързам да кажа, защото вероятно ще ми припомните, че според нашите разчети това няма да бъде по-скъпо за старозагорци. Оттам правя препратка и към следващото предложение, което ние ще направим, за по-справедливо начисляване на такса битови отпадъци. Защото в момента, освен че начисляването на база на данъчна оценка вече е в разрез с закона, който от няколко години казва, че трябва да бъде на генерирано количество отпадък таксата, ние смятаме, че сега е и несправедливо. Говорили сме много по тази тема, затова няма да задълбавам, но най-накратко не е редно една баба в един апартамент 100 квадрата да плаща толкова, колкото плаща 4-членно семейство в същата квадратура. Защото данъчните оценки в различните зони са съпоставими в рамките на зоната. По отношение на транспорта, ние смятаме, че трябва да бъде подобрена определено транспортната схема, да бъде така, че да бъде разтоварен трафика. Смятаме, че са необходими и от години го предлагаме нови пробиви и няколко нови кръгови движения, но всичко това ще го кажем подробно и в конкретика, когато представяме програмата си. Третото нещо, което мога да очертая като приоритет, са малките населени места в нашата община. Знаете, че Стара Загора има 51 села. Там живеят хора като нас, само че техните проблеми са даже по-големи.
Аз самата от 3 години живея в Малка Верея с постоянен адрес и знам, че ако не си окося, няма да дойде никой. Има проблем с метосъбирането, има проблем с сигурността на хората. Това е и друга част, по която ние сме подготвени, а именно видеонаблюдението и в малките населени места. Но като цяло за селата ние ще предложим от Народен съюз един нов подход. Едно ново отношение към хората там и към кметовете, които ще бъдат избрани и наместниците, които ще бъдат назначени. Аз смятам, че съвсем не е екзотична идеята да бъде реализирана някаква относителна самостоятелност финансова в тези населени места, за да избегнем това, което е било винаги. А именно в определени села да се случват много неща, в други да не се случва нищо. Също така ще направим предложение да бъде учреден един специален фонд за проекти в тези малки населени места, така че във всяко едно село хората в началото на годината да знаят какво предстои да се случи. И може би ще е хубаво с някакви съвети към кмета на населеното място, самите хора да избират кое е приоритетно, кое е спешно и какво да се случи във всяка една година. Кметовете на малките населени места трябва да имат някаква независимост от кмета на общината и от администрацията. Така смятам аз и ще работим много усилено в тази посока. Толкова мога да кажа по приоритетите за сега. Аз имам два въпроса. Заповядайте. Щом се хвала на хорото, кажи на години, трябва да ги кажеш. На 44 години ще стана след месец. Това е първият въпрос. Сега втория въпрос е, в този общински съвет, сегашния мандат, Народен съюз има някакво коалиционно споразумение с ГЕРБ? Не. Било като по някакви теми точно или въобще в работата. Имам предвид кмет от ГЕРБ, председател на Общинския съвет от Народен съюз. Това споразумение някакво ли е? Не е споразумение, категорично. По-скоро считам, че колегите от ГЕРБ решиха да споделят отговорността. Народен съюз, както каза Методи, е единственото толкова добре представено местно формирование. Ние винаги сме били коректив през изтеклите години. Аз оценям подкрепата на колегите от ГЕРБ за председателското място, на което бях избрана, но припомням, че аз бях избрана от 43 свои колеги. Смятам, че всички те гласуваха за мен заради качествата, които имам, заради това, че може би сметнаха, че мога да бъда балансьор и Общински съвет да работи спокойно и по правила. Гордея се с правилата, които успях да наложа. Те, нали, не успях на 100% по отношение на организация и така нататък на извънредни точки, но смятам, че беше направено много. И вярвам, че следващия председател на Общински съвет ще стъпи на една добра база и ще продължи да надгражда. Аз искам да кажа нещо. Тъй като вие работихте все пак с Тодоров и неговата администрация, ако той реши да бъде отново кандидат на ГЕРБ, защото беше предварително обявил, че май ще ни съобщи за своето намерение. Сега сме вече края на юни, още не ни е съобщил. Очевидно, че ние всички знаем, че той няма особено желание, защото в този следващ мандат, ако го спечели, ще трябва да оправя собствените си бакии. И те наречените си хубави проекти, хубавите му проекти, сега почват да излизат, нали, техните недостатъци. Вие като, ако сте негов опонент, ако той се яви, ще посочите ли корупционни практики в общината, ако знаете за такива? Защото безспорно няма какво да се заблуждаваме, че корупцията е повсеместна и
въпреки че Стара Загора не прави изключение от цялата страна. Бихте ли посочили конкретни проекти, които смятате, че има корупционна практика, изпълненията? Къде бихте го атакували? Защото когато се явяват хората на избори, трябва да се посочват кривиците, освен да казвате какво биха направили. Аз смятам, че участието в едни местни избори не е мястото, където да се сочим с пръст, а по-скоро е състезание между хора и идеи. Така го разбирам аз. До момента за всичко нередно, което съм установила, съм сигнализирала по съответния официален ред. И ще продължа да го правя. Не бих си позволила да давам оценки за корупция и така нататък. Първо, защото наистина нямам примери в тази посока, които да посоча към момента. Но ако има, задължително бих подала сигнал, така както съм правила много пъти за други различни нередности, ще ги нарека. Искам и да допълня нещо, което е свързано с първите думи от въпроса ви. Това е разликата между големите партии и нашето местно формирование Народен съюз. Нас не ни притеснява кои ще бъдат опонентите, защото ние излизаме с чисти лица, сърца и идеи. При големите партии, аз четох вчера така в едно издание, нещо като анкета, питат всичките представители на по-големите политически формации за кандидат за кмет, за намеренията им за следващите местни избори. И общо взето всички отговарят много уклончиво, като повечето казват, че предстоят номинации, предстоят съгласувания с централите им, с структурите им и така нататък. При нас е различно. Затова сме ние различни, затова вярваме, че хората ще ни подкрепят. Защото на нас няма кой да ни нареди, разпореди, да ни съгласува и да ни каже може да излизате. Затова сме тук. Защото смятаме, че сме готови, смятаме, че имаме какво да предложим и ще го направим. Си позволили кална кампания и провокации. На каква предизборна кампания ще заложите? И вторият ми въпрос, как ще бъде подредена листата? Чрез жребий или ще става смисъл местата в листата? На позитивна кампания. Нашите кампании винаги са били, понеже ние нямаме тези финансови възможности, които имат големите партии, нямаме субсидии и така нататък. Ние залагаме основно на срещите си с хора и всъщност не сме спирали да работим от първия ден на изборите в 2019. Така че и този път ще бъде по този начин. Няма да правим някаква модерна, цветна, шумна кампания. Просто не можем да си го позволим, а и смятаме, че хората са отвратени от това. Втория въпрос беше по отношение на листата. Да. Ами вие знаете, че ние си имаме правила в Народен съюз. Разбира се. Пак ще припомня. Най-важното, което трябва да кажа е, че единствените хора, освен мен, които са членове на политическа партия, стоят от двете ми страни. Методи Пенчев и Иван Иванов. Всички останали, до 51 са колко 48, не членуват в политически партии. Подреждането при нас последните 3 мандата е на база на резултати от предишните избори. Преференциите дават тази възможност. И това е така, и аз не виждам причина да го променяме, защото всъщност това е оценката на хората. Иначе как да кажеш кой, виждам тук доктор Кирил Георгиев, кой лекар е по-добър и ако е най-добрият лекар, дали ще бъде добър общински съветник. Смятам, че оценката на хората е най-важна. Това е принципа, на който подреждаме листата си. Всички нови хора, да, традиционно, знаете, ги подреждаме на жреби. Имаме в първата десятка няколко освободени места. Примерно имаше човек, който беше в нашата листа и е по резултат подреден на 4-то място, сега направи свой проект, пожелавам успех.
на такива места ще бъдат хора, които всички заедно сме преценили, че работят с нас добре от години и мястото им е сред нас. Очаквате ли да има интерес от други местни формирования за присъединяване към Народен съюз? Споменахте за подаването на един... Предполагам, че чисто политически това ще бъде трудно, защото ние държим да излезем с името Народен съюз. А знаете, че на едни местни избори повечето хора търсят същото. Да запазят така, както ги разпознават хората и така да излязат. Но определено имаме и разговори, и индикации, че ще бъдем подкрепени от различни и местни формирования, но по-важното според мен е да бъдем подкрепени от старозагорци. Това е за нас и цел, и задача. Аз имам въпрос към Светослав Колев. Факта, че днес сте тук на тази маса, означава ли, че вече не сте член на партията на Мая Манолова? Благодаря за вниманието към мен. Да, важно е да уточним този момент, тъй като когато се явиха на първите парламентарни за 45-то Народно събрание, аз се включих в платформата Изправи се. И когато платформата премина към политическа организация и се структурирах вече партийно, аз не взех участие в последните избори, които бяха за парламента, именно под формата на левицата. Затова смело казвам, че не членувам и ще се явя на предстоящите местни избори, както през 2019 Народен съюз. Други въпроси? Сега на национално ниво няма Народен съюз, нали? Не, там сме си Земеделски народен съюз, но ние на местни избори нямаме проблемите на... Имаше един период, когато го имаше на национално, беше в парламента като парламентарна. Тогава се водеше Български народен съюз, беше коалиция между ЗНС и още две партии. Всъщност тогава се запознахме с Методи Пенчев и е останало нещо хубаво от тогава. Но Земеделски народен съюз традиционно дава пълномощни на областните председатели на структурите си по места и за всеки областен град, областният председател, какъвто съм аз в момента, взема решения за коалиции и въобще как да се яви на местните избори. Двете партии, ЗНС и Да. Аз смятам, че това е успешна формула. Ние в годините тръгнахме от 3 съветника, сега сме 7. Смятам, че вървим по правилния път. Други въпроси? Благодаря ви. Живи и здрави и хубав да ви е деня.